Хайденков, бившият правосъден министър Атанас Славов, обявиха, че според тях фактите са много ясни. Цитирам, ГЕРБ и ДПС саботират правосъдната реформа и жертва на този саботаж пада второто плащане по плана за възстановяване и устойчивост. Борисов отговори, като прехвърли топката към, обратно към тях, с думите, че преди 3 години ГЕРБ е оставил готов план за възстановяване и развитие, който те обаче са решили да пренапишат. Тук има един нюанс, че комисията също ни върна тогава плана, като с желание да бъде той поправен. Дали ще направят сглобка с продължаване промяната демократична България, Борисов беше уклончив, като започна да говори за антикорупционната комисия и за Бойко Рашков. Междувременно, преди броени минути, Делян Пеевски, лидерът на ДПС, също излезе в кулоарите пред журналистите, за да отговори на продължаваме промяната демократична България. Бяха му зададени въпроси и за номинацията на Елена Йончева за техен евродепутат, която на практика сменя листата на БСП с тази на ДПС след лично обаждане от Делян Пеевски. Нека да чуем какво каза лидерът на ДПС. Господин Пеевски, как ще коментирате твърденията на продължаваме промяната преди малко за трибунка, че вие ГЕРБ саботирате съдебната реформа? Като абсолютно поредна лъжа от тяхна страна. Ако някой е саботирал, те саботираха всичко с това, че направиха да няма ротация. Как ще коментирате Елена Йончева и начина по който тя смени листата на БСП с листата на ДПС? Тя нищо не е сменила. Ние поканихме. Моментът е, че е номинационен процес. Когато сме готови с листите, ще ги обявиме. Тя каза, че лично вие сте и се обадил. Защо я избрахте? Защото е един независим човек, който е доказал, че защитава свободата на медиите, на журналистите, на хората и ние винаги сме имали гражданска квота и смятам, че тя е един достоен представител за тази квота. А реакцията на Корнелия Нинова, че зависимостите лъсват и че не е изненадана въобще от обстоятелствата, ако сте гледали вчера? Защо не ме интересуват реакциите на други партии? След всички обвинения от ППДБ към вас и към ГЕРБ, възможен ли е диалог след изборите? Вижте, нека да не говорим сега дали е възможен и не е възможен диалог. Първо е редно всичко, което се случи и се видя за тях, да се, ако се окаже вярно, ние няма да имаме диалог с тях. Това, което видяхме, ако се докаже от правоохранителните органи и се види, че всичко това е истина в тези увързаности с контрабанда, нали, което видяхме и с пудели и всичко останало, влачещи пачки, специално ДПС няма да работи с тях, ако всичко това се докаже по надлежния начин. Всичко, което видяхме, е чудовищно и мисля, че целият български народ вижда с такива хора, те нямат абсолютно никакъв интегритет, за който говориха толкова време. Нали? И вече като чукнат в Google, мисля, че виждат за себе си цялата истина. Един по един. Вижте, за коалиции и за всякакви неща не е редно да говорим сега. Нека да оставим българските граждани да преценят разумно, да си дадат доверието на партиите, както преценят. И след това ще седнем и ще говорим и ще работим в името на България. Да, един по един тук. Вчера излезе скандален клип, как Бойко Рашков тръгва да удря журналист. Цели оператор с чадър. Хвърля телефона на друг журналист. Как ще коментирате това скандално и грозно поведение? Вижте, за този човек ДПС първо е казал всичко. Този човек няма място в политиката. Нали, това е ясно на всички. А видяхме къде има място. По трапезите с седналия пудел до него, който сигурно при това му е напълнил джобовете с пачки. Исках оставката преди малко от Възраждане на Росен Желязков повторно. Бихте ли подкрепили искане на оставка два дена преди края на Народното събрание? Абсолютно не. Това е популизъм. Опитват се да вдигат спадащия си рейтинг. Още един въпрос по темата с Елена Йончева. Тя каза, че би се приела такава номинация, ако може да работи за противодействие на корупцията. Ще има ли такава свобода, която кандидат на ДПС? Пълна свобода ще има. Всички наши депутати имат пълна свобода да действат по всички теми, с които се занимават. Благодаря ви. И така, всички реакции от Народното събрание по водещите теми днес. Гледайте в